Травоъгълник има 4 страни. 2 са дълги, 2 са къси. Погледни. 4 ъгъла има той. Всеки го знае, лесно е. Ой! Сега погледни наоколо, приятелю. Къде виждаш правоъгълник, кажи ми ти. Покажи, намери, кажи на глас. Правоъгълници търси около нас. 1, 2, 3. Погледни добре. Правоъгълница около себе си намери. Правоъгълник, правоъгълник, виж сега. Колко форми откривам аз. Вратата правоъгълник, телефонът правоъгълник, телевизорът правоъгълник и тетрадката е тук. Сега погледни наоколо, приятелю. Къде виждаш правоъгълник, кажи ми ти. Покажи, намери, кажи на глас. Правоъгълници търси около нас. 1, 2, 3. Погледни добре. Правоъгълници около себе си намери. Правоъгълник, правоъгълник, виж сега. Колко форми откривам аз. Да, правоъгълник и прозорецът също. И лимчето правоъгълник и гардеробът прича. Правоъгълници около нас живеят. Всеки ден ни чакат, ни се смеят. Сега погледни наоколо, приятелю. Къде виждаш правоъгълник, кажи ми ти. Покажи, намери, кажи на глас. Правоъгълници търси около нас. 1, 2, 3. Погледни добре. Правоъгълници около себе си намери.